Трябваше да бъде сега, обаче тъй като се заговорихме за това, следващата песен се казва "И нито крачка назад". Тя е част, първото изречение е част от едно друго изречение, което е казано от един много велик българин, който се казва Борис Дрангов. Някой твърдят, че е македонец. Той си е македонец от българската част на Македония, т.е. Македония. Той е казал "И нито крачка назад", защото зад нас е България. Следващата песен е всички, които не правят крачка назад и винаги отстояват вярванията си. Тази е последната песен, която може би никога няма запишем, но